всички гости на комплекс Дженерали. Здравейте на нашия отбор на Свиленград 2. Здравейте, момчета. Значи, извинявам се предварително, защото има малко време на гости на ресторанта, да кажа няколко думи и да направим леко награждаване на нашите футболисти. Значи, искам първо да благодаря на нашите футболисти, на всички вас, момчета, за целият този сезон, който изиграхте, всички на мускули, без никакво странично финансиране или както да го наречем. Искам да благодаря на всеки един по-отделно за всяко едно събраздаване и за всеки един мач, който изиграхте и отбора от 14 отбора завърши на трето място. Няма да има награди за всички, обаче за това предварително искам да благодаря на всеки един от вас, че всеки даде всичко от себе си, този отбор да съществува. Знаете откъде тръгнахме, нищо нямаше от началото, нямаше отбор, нямаме хора, обаче постепенно всичко се нормализира и ние направим един боеспособен отбор и отбор, който може да побеждава и всеки се съобразява с него. Затова искрено ви благодаря. Пожелавам ви да сте живи и здрави и да продължаваме по същия начин до година на следващия полусезон и на 2016-2017 да покажем същите игри, даже и по-добри и да запазим това ниво, в което сме. Благодаря ви! После искам да благодаря на нашите, така да се нарече, благодетели, хора, които ни помагат в целия толкова сезон, хората, които подкрепят отбора финансово и морално, нали? Искам да поздравя и да благодаря на община Свиленград, която помогна много на отбора, на господин Никола Динков, на Бат Росен Киришев, който тази вечер много уважи, да се жива здрав. И на най-големия ни фен на отбора Валентин Ангелов. Благодаря много, че всеки мач с нас и подкрепяш отбора. Както така и на госпожа Бакалова, моята шефка. Тя също финансира и подкрепи много отбора. Затова всичко това се случва, защото всички сме единни, сме отбор и хората на харесват и да подкрепят. Затова искам пак да благодаря за всички тези неща, които се случиха тази година. Знаете, миналата година имах ходим 8 човека на матч. Тази година не мога да определим групата 30 човека. Така че това е един плюс за нас, едно възходящо, да не го кажем начало, нещо, което трябва да се случва и за напред. И да преминем към награждането на тези, които са, нали, аз съм преценил, аз съм човека, който решава тези неща, аз преценям кои хора най-много са помогнали на отбора през този полусезон. Миналия полусезон пак да раздаваме награди. Това по никакъв начин не значи, че другите не са дали това, което са дали другите, те, които ще получат наградите. Въпросът е, че не мога да наградя всички. Наградих едни хора предишния полусезон, този полусезон ще наградя други. Следващия полусезон, дай Боже, всички сме живи и здрави да играем добре, ще наградя други хора. Така че да преминавам към награждането. Значи една от наградите е за най-важен гол през сезон 2015-2016 срещу Топлика Минерални бани. Този най-важен гол за пресъждане на капитана на Война Христо Ключев. Живи здраве да продължаваш да нарадваш. Момчета, следващата награда е пак за най-важен гол. Защото нямаш как да ги измисля тези другите неща, нали? Кой какво направил. Аз през целия сезон, който съм гледал, това съм запомнил и съм преценил кои неща са най-важни за отбора
и кое нещо е пречупило отбора, за да играе по-добре. Затова следващата награда е пак за най-важния гол за 2015-2016 сезон. Това е срещу Еля Караманци. Домакинския матч, най-важен гол Петър Костадинов. В 90-та минута. Следващата награда е за най-полезен играч. Аз си отделям след мача в Сърбикана дадах една такава награда за най-полезен играч. Обаче има още една такава. Защото полезните играчи в нашия отбор не е само един, те са много. Защото нашия отбор играе като колектив, като отбор. В него няма звезди и всички дават всичко от себе си и затова всеки един матч, всеки се превръща в звезда, в един определен матч. Затова имам още една награда за сезон 2015-2016. Най-полезен играч на отбора Рай Димитров. И той ми обещал нещо. За следващия сезон ще е в топ форма. Тази награда, която държа в ръцете си, е за голмайстор на отбора. Миналия полусезон връчих последно, сега ще връча гордо в средата. Миналия полусезон голмайстор на отбора беше Христо Стефанов Гунди, който го взеха в първия отбор. Дай Боже за напред да даваме футболисти на първия отбор. Значи другия голмайстор е... Това значи, че нашия отбор се развива във възходяща линия. Този полусезон голмайстор на нашия отбор и аз искрено благодаря, че даде всичко от себе си и направи и вкара толкова голове за нас и той решаваше важни голове. Голмайстор на отбора Петър Волков. Благодаря на всички вас. Така, тук имаме една награда за един човек, който не спря да бъде до отбора, никога не е оставил и винаги е бил с отбора навънка, навътре, мислил е за отбора, правил всичко за отбора и тази вечер продължи да го прави. За най-стабилен играч на 2015-2016 е избран Христо Добрев. Това е най-стабилният. И последно, повече няма да ви отнемам от удоволствието да гледате мача и такова. Това е последната награда и за цялостен принос към отбора на едно момче, което не е при нас тази вечер, защото е болен, не можа да присъства. Само да му кажа името. Той е човека, който по същия начин като Христо Добрев винаги е бил до отбора. Когато съм му се обадил и съм му казал, няма в София съм така нещо, където и да съм, винаги е вземал моето място и е вършил всяка работа, която е моя. И никога не се оплакал и не е казал, аз това не мога да направя, ама не мога да направя. Затова му давам на него награда за цялостен принос към отбора. Това е на Николай Бирмилев.